Здравейте! Ще започна с една леко екстремна история. През 1887 година Джозеф Пулицър, тогавашен редактор на вестник New York World, голям американски вестник, решава да напише статия за лудниците. И за целта възлага задачата на една от своите журналистки, Нели Блай се казва, 23-годишна момиче. Нели решава, че най-добрият начин да напише статия за лудниците в Нью-Йорк е да поудее. И отива си в къщи и започва да репетира пред огледалото най-различни ненормални физиономии. Освен това си подготвя едно тефтерче с бележки, които са абсолютно несвързани бележки и си го слага в джоба, в случай, че някой го намери, да служи като доказателство за това, че тя е луда. Облича стари протъркани дрехи и отива в един пансион в Нью-Йорк, където започва да се държи абсолютно налудничаво. И за по-малко 24 часа е вече в полицията, откъдето е изпратена при специалист, който обявява за 100% луда. И Нели попада на този остров в Нью-Йорк. Тогава се казва Blackwell's Island, днеска се казва Рузвелт и се намира между Манхатън и Куинс. Там е по това време лудницата за жени. 1600 жени са там. И тя попада в тази лудница и вижда някои от най-ужасяващите неща. Пациентите са прибивани непрекъснато, дава им се развалено месо. Освен това, къпят ги с ледена вода. Тя става свидетел на една ужасяваща сцена, в която 52 жени са вързани с колани и теглят в пряк огромна желязна каруца. Абсолютно сюрреални неща. 10 дни по-късно адвокатите на New York World изкарват Нели от лудницата и тя пише едно от най-невероятните експозета по този въпрос. Става страхотен скандал, тя става герой, разбира се. Щатът Нью Йорк променя критериите си за това кой може да бъде обявен за луд и кой не. И се дават и допълнителни субсидии за тези социални институции. Но това, което е интересното при Нели, не е чак толкова нейния социалния елемент, въпреки че той е важен, разбира се. И това не е просто журналистика, която под прикритие, разследваща журналистика под прикритие, която трябва да разобличи някакво социално зло. Всъщност, Нели е, така да се каже, авантюрист. Тя пише приключенски истории, интересни истории. Всъщност, книгата, която тя написва, 10 дни в лудницата, става жесток хит и половината от нея изобщо не е за лудницата, а за това тя как се подготвя да влезе в лудницата. Всъщност, Нели е един от тези журналисти, които дават началото на това, което днеска често наричаме литературна журналистика, или пък повествователна журналистика, narrative journalism на английски, long form journalism понякога му казват, защото обикновено статиите са доста дълги или дори са цели книги. Някои от вас може да се сещат за тази книга на Труман Капоти, Хладнокръвно, може би най-невероятната книга, която е писана в този жанр, писана през 60-те години за едно убийство в Канзас, където едно фермерско семейство убито. И Труман Капоти, тогава журналист за списанието New Yorker, отива и остава там няколко години всъщност, защото историята е толкова интересна и написва, както той казва, първият документален роман. И това по някакъв начин дава и начало на този тип художествена журналистика, която от една страна включва изключително задълбочени разследвания, изключително точни факти, и от друга страна си служи с всички похвати на художествената литература и на романа. Включително диалози между героите, сцени, изключително много детайли, понякога има и сюжет, разбира се, някаква завръзка, някакви конфликти, които се случват, и развръзка. Аз се занимавам с този тип журналистика от около 5 години и всъщност никога не съм искал да се занимавам с журналистика. Всичко остана съвсем случайно. Всъщност аз ненавиждах журналистите дълго време. Аз завърших американска и руска литература и за мен литературата, много исках да стана писател, колкото и банално да звучи, наистина исках да стана писател. И
се прибрах след щатите в България, започнах да си седа в стаята и да измислям някакви неща, поезия пишех, разкази и непрекъснато за мен света беше разделен на две. Беше разделен на хората, които се занимават с художествена литература и всички останали. Писатели и дръскачи. Дръскачите бяха журналистите. И ако журналистите бяха полезни с нещо, те бяха по-скоро като тези роби в Египет, които ти носят огромните каменни блокове, от които фараона си строи огромна пирамида, който е руманист, нали, си строи огромна пирамида като свой паметник един ден. Абсолютно ненавиждах журналистите. И тогава нещо се промени в живота ми. Съвсем случайно. Това е тук само работата, която върша като в стаята, затворен. И това се промени, че Слободан Милошевич умря в моя живот. А, 11 март 2006 година. Спомням си я добре. Един редактор в едно американско състояние, с когото се бях запознал няколко години по-рано, просто ми написа един имейл и каза: знаеш, ние, нашето списание Virginia Quarterly Review се казва, в момента съм редактор там, се занимава с литература на журналистика и много не се иска някой да отиде в Сърбия в момента да напише нещо за живота там, обаче по художествен начин. И аз нямах абсолютно никаква представа за какво става въпрос. Просто се качих 2 дни по-късно на влака и тръгнах за Белград. Не знаех как се прави журналистика, нито един курс през живота си не съм взимал по журналистика. Просто знаех, че трябва да пиша за нещата, които ми се случват. И всъщност тръгнахме във влака и влязоха 2 сръбкини, така на средна възраст. По едно време към границата започнаха да се суетят нещо и аз ги питам: какво става? Така и те ми казват: ние тук, нали, малко трафик на дрехи от България за Сърбия. И се чудиха къде да скрият трафик. И аз си викам: абе, моя куфар е почти празен, дайте да скрием всичко вътре. И те много се зарадваха. И отваряме куфара, слагаме дрехите вътре, те навличат и освен това някакви други дрехи, които не се събираха. Примерно по 3-4 чифта гащи, 5-6 чифта ризи и така нататък. И минаваме границата, разбира се, гранична полиция минава, проверява ги тях обстойно, аз само се усмихвам, те ми казват: лек ден, и всичко минава добре. Всъщност, оттам нататък, така започна също с моята журналистическа кариера. С контрабанда на стоки от България за Сърбия. И, извинявам се, и всъщност тогава открих, че човек за да пише, за да бъде журналист, не е нужно да бъде да влиза в това клише, което много от нас мисля. Нали, новинарската журналистика, тя разбира се е важна, но тя винаги е в някакъв кълъп. Човек трябва да напише този цитат от този човек, онзи цитат от другия човек, противоположното мнение, това мнение, да ги сложи в една статия и това е. Всъщност осъзнах, че журналистиката има толкова много потенциал, когато човек реши да стане част от живота на героите си. Да отиде при тях и да бъде не само прино седмица, дори 10 дни в лудницата, а да бъде понякога и месец, понякога 2 месеца, понякога години наред, за да може да разбере за какво става въпрос и за да може да опише живота на тези хора, възможно най-интересно. И изведнъж също така осъзнах, че, как ви кажа, въображението е много важно. И непрекъснато на такива конференции си говорим колко е важно въображението и креативността, и колко всички трябва да обучаваме децата си, нали, на въображение и креативност. Наистина е важно, но това, което разбрах, че литературата, за да е литература, не е нужно да е въображаема литература. Че историите, които могат да се разкажат, всъщност са наистина около нас и те просто трябва да бъдат разказани интересно. Аз ще ви разкажа много набързо само една, може би най-невероятната история, за която съм писал. Това е в Македония, в Западна Македония, един малък град Кичево. И Кичево изведнъж се оказва със сериен убиец. Наистина, човек, когато си мисли за серийни убийци, си мисли или за щатите, или за някакви западноевропейски страни, някакси Балканите не са мястото за серийни убийци. Но всъщност ги имаме. И историите тук са не по-малко интересни, отколкото на други места. И в това граче Кичево започват да изчезват жени на една и съща възраст, 50-60 годишни,
на средна възраст, можем да кажем, докато очаквам всички дами на 30-40 години да ми благодарят. Но историята никак не е смешна. И започва да изчезва жени на същата възраст, на най-същата улица, от тази улица, която се казва, между другото, 11 септември. Сега, колко романисти ще се сетят да си кръстят улицата в романа 11 септември? Няма да са много, нали, когато изчезват жените. И те са намирани брутално изнасилени и убити по един и същи начин. След много години разследване с ДНК материали и така нататък, полицията открива убиеца и това е всъщност журналиста, който е писал за всички тези истории, за един от основните вестници в Македония, Утрински вестник. И кой може да го измисли това нещо? Този човек всъщност е един от най-уважаваните жители на това селце е бил. И 2-3 дни по-късно историята се заплита, защото той се самоубива или е самоубит в килията си. Много сложна история. Но аз отидох да пиша за тази история и прочетох абсолютно всички статии на този човек. Над 200 статии, които съм намерил. Абсолютно всички хора, които са свързани с него, интервюрах жена му. Той бил женен 31 години. И историята е още по-странна, защото убийствата започват, когато майка му умира и всички жени наподобяват майка му. Те са абсолютно същия профил. Абсолютно фройдистка история, нещо, което Хичкок може да измисли само. И единственото, което аз трябваше да направя, е да разкажа интересно историята, да я разкажа така, да я разкажа като криминална история. В началото човека не знае, читателя не знае кой е убиеца, просто слуша, има профил на този журналист, който отива и разследва определената, нали, убийствата и така нататък, но няма представа, че това е убиец. И наистина историите, които намирах, бяха аз просто трябваше да ги следвам. Между другото, имам една такава идея за разликата между литература и журналистика, по-скоро литературна журналистика, е, че литературната журналистика е нещо като литература, обаче абсолютно без контрол. Ти просто си се возиш. Не можеш да си измислиш фактите, фактите са там, това, което ти се случва, се случва. И в същото време имаш свободата да имаш субективен поглед, да подредиш нещата така, както ти желаеш, и да направиш една наистина интересна история. В крайна сметка, дори в една документална снимка, знаете, че това, което... Тя е винаги субективен поглед, нали? Въпреки, че обекта в нея съществува реално, това, което остава извън рамката на снимката, това, което... Начина, по който светлината пада върху снимката, начина, по който атмосферата е изразена вътре. Всички тези неща допринасят за някакъв тип фикция, разбира се. Но тя е реална. И аз осъзнах тогава, с тези истории, тази история, между другото, беше номинирана за... Има една антология в щатите, най-добрите американски криминални истории, и ми се обаждат и казват, вие, нали, избрахме историята ви за тази антология. Аз викам, чудесно, и те започнахме да си говорим, и те казват, добре, ама вие американец ли сте? Аз викам, не, аз съм български гражданин. Те викат, тогава не може. Така че се случват и такива неща, когато човек няма американски паспорт и пише за американски медии. Така, но това, което искам да ви кажа, е, че аз наистина вярвам в документалистиката като цяло. Смятам, че ако жанра на 19 век, на 20 век е бил романа и постепенно сме го легитимирали като такъв жанр, като основния литературен жанр, въображението, това да вземеш от някаква као, от някаква пръст, да направиш нещо златно да изкараш, и това е общо дето през въображението. Такъв е принципа на писателския процес, класическия. Мисля, че този модел като че ли постепенно изчезва, и не заради друго, а защото все повече връзките в този свят се усложняват. Все повече ни интересуват реалните истории, интересуват ни историите, които са навсякъде около нас, за да можем да се свържем с този свят, за да можем да видим, че... Тоест не можем да се затворим вече в стаята си и да кажем, аз ще измислям свои собствени светове, което е прекрасно наистина. Аз съм голям фен на романи. И в същото време си мисля, че този тип журналистика и специално документалистиката като цяло, независимо от жанра,
дава една нова насока като цяло на изкуството. И ако погледнем дори 10-те топ, нали, бестселери в New York Times на non-fiction и fiction. Но non-fiction винаги се продават в пъти повече, отколкото в fiction. Тоест, въпреки че този жанр не е особено легитимен като цяло, не го смятаме много за литература, той е изключително интересен за повечето от нас. И хората често казват, добре де, обаче поначало изчезва желанието да се чете, изчезва желанието, хората могат да четат само Twitter и Facebook съобщения. За мен не е така. Аз си мисля, че просто трябва да се предложи на хората жанр, който наистина ги интересува. Не казвам, че човек не може да чете Война и мир, примерно, или Ана Каренина, прекрасна книга. Това казвам, че просто хората искат да намерят нещо, което е свързано с техния живот директно. И да обединят по някакъв начин удоволствието и информацията. Защото в днешния забързан свят е доста трудно да обединим двете неща. В щатите, между другото, литературната журналистика е много популярна. Едно време беше популярна 90-те години с писание Егоист и при нас, но за съжаление това прекрасно списание изчезна. Тук останаха, разбира се, National Geographic, които малко по-популярен тип литературна журналистика занимават, но също много добри. Изобщо не само експлозията в документалистиката, чисто литературната, но и в киното, разбира се, е доста сериозна през последните 10-15 години. Предполагам, повечето от вас обожават документални филми или пък гледате доста документални филми, виждате, че те печелят доста награди, дали е на Майкъл Мур политическите филми, или пък Gasland, който е за опасностите от шистовия газ. И аз много съжалявам, че днеска сме тук, защото трябваше да сме на протеста всъщност, но надяваме се да повече хора да се съберат там. И така, или пък Георги Пеперудите. За мен един от най-прекрасните български филми. И ето отново говорим за Лудницата, но защо човек, не е нужно дори човек да си измисли историята. Историята е вече там. Историята просто трябва да бъде записана, описана по интересен начин. В щатите, между другото, има едно много прекрасно предаване, This American Life, с журналиста Ira Glass, което е всяка седмица по радиото той организира около някаква тема историите на обикновени хора. И не само на обикновени хора, но най-различни истории от ежедневието. Изключително популярно предаване, едно от най-популярните в щатите, между другото. Можете да си изтеглите и подкаста. В България наскоро започнаха малки истории по БНТ. Също едно много, много интересно такова предаване в подобен стил. Разказва истински истории по един художествен начин. И за мен истината всъщност е, че не е задължително да си измисляме някакви светове, да си измисляме въображаеми светове, въпреки че те са прекрасни. Просто трябва да погледнем на реалността около нас с въображение. Това е. Благодаря ви.